Заповядайте, скъпи младоженци, а вие, скъпи гости, аплодисменти за младоженците. Не чувам вашите аплодисменти. После ще не ви. Заповядайте по бялото платно, заповядайте. Благодаря на оркестъра. Колко много ще ви обичам, ако малко по-тихо свирите. Скъпи младоженци, добре дошли тази вечер в най-хубавия ресторант Комито Луханче с прекрасния оркестър Тримакс. С нас обслужващия персонал да ви поздравим по случай вашия празник. Днеска ви е най-щастливия ден. А сега искам свекървата по стара традиция наша да ви захрани с хляб и сол. Както хляба и солта не могат един без друг, така и вие да се обичате. А сега хайде да посладим солената хапка с мед. Нека живота ви бъде сладък като този мед. Хайде таткото да дойде тука. Хайде свекара да дойде тука. Имаме оговорка с него днеска при мен. Бебенцето расте, живо и здраво, момиченци, с гръб. Дигайте горе ръцете сега, хайде ми подайте питката. Сега, Светко, гледай да хванеш с двете ръце, братко. Давай, късай. Браво, ами то в нея голямото парче, ти ще носиш парите, пак тя ще ги харчи. Сега с баща ти имаме един проблем голям. Днеска цял ден не можем да го разрешим. Вече имате дъщеричка да ви е жива и здрава. Но днеска с него решихме, ако гръмне бутилка шампанско, ще бъде мъжко. И слушай нататък, сионетър ще бъде тук със същия персонал. Оркестър, може да сме дъртима, пак ще бъдем. Спес Синчо. Давай сега да минем. Това е! Трябва да знаеш и на неговото име. Много те моля го запиши. Умира от ревност. Умира. Давай, наливай. Като чуш, че ще е мъжко, гледай какво прави. По-спокойно, бе! Още тая вечер го почваме. Сега има чаша и за вас. Една на теб, една на майката. На децата ли е? Не знам на колко си. Ще изчакай сега мама и тати. Чукнете са сега всичките. Хайде. Хайде на здраве. Давай, Зетко, Додано. Как е? Сладко ли? Я пий да видя аз. Къде и другото момиченце? Еми, хайде, ритуала ще бъде голям, не бързай, кръстнице. Хайде и ти се щупни с тях. Айде, Зетко, пий, не ме гледай. Аз мъжки деца нямам, само женски. Дай Боже ти само мъжки от тук нататък. Я сега, кръстнице, кажи как е виното, горчи ли? Горчиво. Хайде да вия, горчи! Аз за вас, младоженци. Много стари кака, аз съм по-стари кака тебе.
Я кръстник пий сега и ти да те видя, да реката си ти. Не чупи кристалите, мила моя. Горче, нали? Едно уважение с кръстницата. Гледай, той си знае урока. А и за тях, айде и за вас, Горчо. Мили деца, от все сърце ви желая много любов, много щастие, обичайте се и уважавайте своите родители, своите близки, баба, дядо. Бъдете живи и здрави и да отгледате здрави, хубави деца. Всичко най-хубаво ви желая. Веселете се с оркестър Тримакс, той ще свири до 12 тази вечер за вас. Но имам един въпрос към тебе. Ти обещаваш ли да носиш това цвете цял живот на ръце? Не. След като не, обърни се и заминавай от тук. Хайде вземи я на ръце, за да видим. Аплодисменти за шеговития зет. Прекрасен си, давай, мой Горче, браво! Това е мъж на място. Мъжки деца. Özellikle gününden davet ediyorum ilk aile dansına. Eller ayır Sabine, yollar ayır Sabine, yollar ayır Sabine, biz ayrılamayız. Eller ayır Sabine, yollar ayır Sabine, yollar ayır Sabine, biz ayrılamayız. Delicesine sevdalıyız, ölümün bu sevgimiz, biz ayrılamayız. Eller ayır Sabine, yollar ayır Sabine, yollar ayır Sabine, biz ayrılamayız. Sabine, yollar ayır Sabine, yollar ayır Sabine, biz ayrılamayız, biz ayrılamayız, biz ayrılamayız. Güzel bir oyun havası çocuğumu yapıyoruz. Yavaşlattırma hadi Şahin. Hızlımış, biraz yavaşlattırın bu. Bak. Yaşlılara biraz diyeceğiz. Onlar hadi güzel bir oynaması.